До теб е един господин, който си смени името. Здравейте хора, аз съм Васката, вече не съм Васката БГ, вече съм във Васката В, но ще си променя името само на Васката В. Вау! Да, всъщност в момента трябва да кажа Васката В. Аз се казвам Васката В. Здравейте. Добре. Ще почваш ли да трипа? Почнал съм го преди 25 секунди, така. Днеска за какво ще говорим на Васка? Еми, днеска ще говорим за една карта, която нашумява и е възможно да бъде създадена, да бъде предприемена в Clash Royale, да бъде пусната. И именно, дай на 3-2-1 да го кажем. 3-2-1, Goblin Giant. Giant Goblin или както да е, който както иска да го, казва, който както си иска да си го намира, той е гигантски гоблин, който държи в ръката си лок. Сега пред вашите екрани ще излезе изображението. Ето, пред моя екран излиза изображението на този Goblin Giant или Giant Goblin. Та, ще играем 2 в 2 и ще обясняваме какво се случва. Дай-ка ни. Така. Добре, ще игра с моя дек. Така. Тази карта може би ще бъде сложена на коя арена, Марбос? Според мен ще на 9-та арена. Да, и не само според нас, а и има проценти в 53%, че ще бъде на 9-та арена. Също така, нямаме представа, просто нищо нямаме представа за тази карта, просто знаем само, че тази карта е най-вероятно на първи левел ще бъде с около 1000-2000 живот като Джан Скелетона. Според теб по колко демидж ще взима? Не, да кажем първо с живота. Живота на Goblin Giant, ако е създаден, ще бъде на първо ниво, говорим, ще бъде около 1500, да речем. Да, според мен ще бъде, около 2000 и нещо, ще бъде като Giant Skeleton, обаче не съм сигурен дали Giant Skeleton е повече. А като за първи лево, Васка. Да, бе, на първи лево Giant Skeleton, такова, колко демич е, в смисъл колко живота е. Giant Skeleton, не знам, няма май 2000 на трети лево. Не, на първи лево колко е? Не знам. Значи 100% на първи лево ще има по-малко живот, отколкото Giant Skeletona. Та, според теб по колко демидж ще взима този Giant Goblin? 130. Моля? 130. Според мен, възможно да взима... Нека видим... 300 и няколко живота, нещо такова, или 200 и няколко. На първи лево. Да. Може би... Не, чакай. 194. Сега ти го промени. Да, хубаво е, 204. 204 ще взима на първи лево. Предполагам, двамата предполагаме, че най-вероятно, когато умира, ще пуска по гоблини. Три гоблина. Да, три гоблина, може и повече. Възможно и Goblin Gang да пуска, откъде знаеш? То се вижда на картата му как е пустри гоблинчета. Да, държи лок в ръката си, което мислим, че ще бъде легендарна карта между другото. И мислиш, че е тик, ама аз мисля, че е легендарна. Да, той мисли, че е легендарна карта. Не знам, за мен възможно да е епик карта. Другото... Другото нашумяло в съответната карта е следното. Марбос, можеш да го кажеш. Да кое? Кажеш другото нашумяло нещо в тази карта. Кое? Моля? Кое е? Аре бе, това деца говорихме преди клипа, едно нашумяло нещо в тази карта. Ама кое нашумялото? Не знаеш ли? Не, трябва ми припомниш. Добре, възможно е тази карта да бъде 5 еликсир. Има в... Какво? Съм казвам, че ще е 5 еликсир. Аз казах, че е възможно, защото такова коефициентът е
залогът, коефициент и залог. Залогът е висок за... Мисля, много хора казват, че ще бъде около 5 еликсир. Вече Supercell започва да... Не знам, всъщност още не знам дали ще бъде тази карта. Просто обяснявам това. Не изцяло категорирам. Тази карта ще бъде създадена на 20 септември 2018 година. Така че, каквото стане, възможно е Supercell в момента да обработват тази карта, понеже в фейсбуците, инстаграмите на хората, които играят Clash Royale, и не само на тях, смисъл, има и други хора, които поддържат връзка с един английски геймър, няма да правим реклама, казва се Бен Тимено. Той съобщи и показа снимки, на които този Goblin Giant всъщност има големи възможности да съществува, създаден от Supercell. Чакай, че само аз говоря в клипа, нека и ще остава сега думата на Марбос малко и той да поговори, че аз се изморих. Окей. Ей, какво да говоря, Васка? Ими, обяснявай още за тази карта. Еми, окей, според мен ще бъде и едно еликсир, това е с кръга на шегата, няма да е едно. Ще бъде около, нека да речем, 5 или 6 еликсир. Да, като знаем, че той ще би трябвало да изпуска гоблинчета и надявам се да е силна карта, но да не е чак толкова OP. Според мен ще бъде създана, ще бъде пусната от Supercell на 26 септември, защото още не се я пуснали да виждаме карта Сун, което означава скоро. Може и октомври да пуснат, откъде знаеш? Еми, аз съм казал 26-27. Да, в смисъл... В началото на октомври. Но да, не се знае, защото не се знае дали ще нова карта. Да. Само да споменавам ви за, не знам кой път ви споменавам, ние не знаем почти нищо за тази карта. Даваме ви горе-долу ясна представа, за да бъдете готови за следващата карта от Clash Royale, която е тази, която ние в момента споменаваме и се опитаме да обясним по най-добрия начин за обясняване, който ние с Marboss можем да обясняваме. Това, което ви обяснихме до тук, не казваме, е така, 100% тази карта ще бъде създадена септември или октомври месец, така че бъдете готови Supercell да създаде тази карта. Точно обратното. Ние казваме, че е възможно Supercell да създадат такава карта, защото вече има публикации, да, има публикации, има снимки, има вече толкова много неща, които обясняват доказателства за супер много смисъл, така да го наречем, примерно, кога ще бъде създадена тази карта, как ще изглежда, откъде ще е създадена, как ще е създадена, какво ще прави. Има снимки, има публикации. Още не се знае дали ще излезе тази карта Supercell. Както знаете, Supercell вече толкова много карти са слагали, които карти обаче са пробвани, обаче не са пускани в Clash Royale. В смисъл, тествали са, примерно, Dark Mirror. Dark Mirror, знаеш го, нали? Да. Тествали са го, обаче не са го пуснали. Така че не се знае дали този Giant Goblin ще бъде пуснат. Казваме ви каквото знаем, пък вие правете каквото си искате. Казваме ви, възможно е да я тестват, но не и да я пуснат. Смисъл, все е възможно да се покаже на арената поне един път преди Supercell да я махнат. Възможно ли е според теб? Не знам, знам, че тази карта ще е доста силна, като е вдигната, но зависи какво ще кажат Supercell по въпроса, защото ще има челлендж, разбира се, поне така се надяваме. И явно, ако е закъман карта, ще има доста, или ще е за последната, или ще има за, може да е драфт, може и за карти, ако се създадат, както Royal Hoxie, Giant Snowball, както сте играли челленджа. Мога да кажа нещо, което е извън темата. Както виждате, хората, които гледат от моя клип, в момента сигурно се чудят. Но да, айде да се похваля и на канала на Marboss, и на моя вече, сигурно на моя вече знаят какво се случва тук. Но не им наясно, хора, девета арена съм. Вече с Marboss сме девета арена.
Никой от нас, нито Марбос, нито аз не съм очаквал, че не сме очаквали, че ще стигнем до тук и ще имаме такива карти, но благодарение на Марбос в момента и двамата имаме изумителни карти и сме на девета арена. Наша хора е историята. Първо, така, ласката го предизвиках вчера, вчера беше сряда, на 29 август ми прочит. Така, го казах да играеме, а аз се вдигнах още в 11 до 11.45 или 12, докато ласката правеше клипа, ако сте го гледали, ако го е качил въобще. Не зависи кой, защото аз имам много клипове и не знам за кой говориш. За този, който се вдигаше за девета арена. Аз не съм правил клип за девета арена. Не, нали правеше? О, боже мой. И нали девета арена се вдигнах преди малко, бе мой. Да, ама нали го пусна, бе мой. Не съм го пускал, бе мой. Нали го пуснаше вчера? Поста се продаваш. Добре, това е друга тема. Така, като играхме вчера, баска се, не можа да се качи и то цял един ден. Не мога да повярвам. Да, бях кръг просто, не се не бях кръг. Да, и по едно време да не казвам какво правеше, отреше си телефона. Чупах го, правих го на кюфте. Плачваше. Абе, правих всякакви истории, бе. Ма смисъл, наистина плачваше хора. Браво, е, сложи го на това. Давай, обяснявай, не гледай играта, какво става. Това обясняваш, то не е за пореден път. Давай, виж, миналата игра спечелихме. И тази ще спечелим, давай. Говори. Добре, какво още да обясним за Гоблин Джанда? Значи, през колко време... Не, за Гоблин Джанда, да допълниш как се вдигахме девета арена, бе, мой. Ама не, това е видео за Гоблин Джанда. Окей, това е видео с Гоблин Джанта, прав си, извинявай. Дай, продължай. Така. Да, не знам какво друго да се каже за този клип, просто... Аз знам. През колко време ще удря. Аха, през колко време ще удря. Предполагам, най-вероятно е възможно през 3 секунди или 4 да... Не, глупости, бе, точно. Да, ще стане мега опи картата, да. Сетих се. Ти нормален си толкова. Давай, окей. Okay. Това ще да ги някакъв... Аз помисля, че да бъде през секунда и 20 стоти. Колко? Секунда и 20 стоти. Секунда и 20 стоти? Да. Това ще е като лъмбърджака, бе. Какво? Това ще е като лъмбърджака, бе. Да, бе, лъмбърджака удря през 70 стоти. Според мен ще бие през... Виж какво напред. Добра е, през секунда и 50. Според мен през секунда и 90. И 4. През секунда и 90 и 4. Добре се, но да го чакаме 2 секунди и да удря. Това нещо, колко е бавно, бе. Ема пак и много опи карт. Така че не се оправдавай. То може и да не е с друг. Да, може и да не е такова. Това ние ще видим геймплея, не искаме да го показваме, защото ще ми падна. И така, когато ще е всичко за този епизод, няма какво да кажем, само да съобщаваме. Така, да. Нека да се научиме битката. Да. Надявам се да ви харесал до някаква степен тази информация и този клип. Абонирайте се за мен, абонирайте се за МВГ, очаквайте още такива велики видеа на Clash Royale и просто на каквото и да е. Сега не знам защо го дадох това аутро, трябва да си довършим битката и тогава отново ще го дам. Принцът Чарджана, така. Надявам се да ви е харесал информацията, която дадохме. И аз бях Марбос, чао от мен. Аз бях Васката БГ, чао от мен. Така, и забравих да кажа, сега ще ви пусна чест опенинга, който вече от 2 или 3 епизода се кана да ви го пусна, защото просто нямам място да го кача заедно с някой друг клип. Сега ще ви пусна анбоксинга, надявам се да ви е харесало, надявам се да ви хареса анбоксинга и след малко се връщам.
така, и забравях да кажа, сега ще ви пусна чест опенинга, който вече от 2 или 3 епизода се кана да ви го пусна, защото просто нямам място да го кача заедно с някой друг клип. Сега ще ви пусна анбоксинга, надявам се да ви е харесало, надявам се да ви хареса анбоксинга и след малко се връщам. Рикориц и айс гора. Порадо. 97 парички. Найт и Тумстон. Чакайте малко. Хайт Трупис 2302, виждате ли го? Едва. Хайт Трупис 2302, искате да видите осма арена колко купи? 2300. Паднах на седма арена, бан. Голд. Мега Миньон. Извинете, че отново спрях клипа, просто наистина нямам място. Продължаваме с Голден честа. Голд. Гоблини. Ок. Ли. Томстон, нещо интересно и кран честа. Голд, джемове, айспирит, бомбър, оранс, окей. Най-скучният чест опеник на света. Ще се опитам да събера още един. Надявам се ви е харесал този клип. Абонирайте се, цъкнете камбанката, за да получавате известия за всички мои клипове. След малко може и да кача клип на Pixel Gun 3D. Съвсем след малко, след като обработа този клип, мисля. Така че оставете лайк, оставете сабскрайб, копирайте ето този дек, защото е невероятен. И бай-бай!